Така, продължаваме напред. Както ви казах преди новините, Ивайло Мирчев от Продължаваме промяната, Демократична България, че ще бъде тук при мен. И ето го вече, е тук при мен. Здравейте, господин Мирчев. Здравейте, благодаря за поканата. Отдавна не сме се виждали в студиото да ни гостувате. Обикновено с вашите колеги си говорим от кулуарите. Много са темите, които да обсъдим. Ще ми се обаче да започнем с водещата тема от последните минути, която така избухна в медиите, нашите медии имам предвид. Иначе решението, доколкото чета вече в подробности от късно снощи, окончателно Нидерландия премахна всички пречки пред влизането ни в Шенген. Добра новина. Унгария също успяхме да удържим там, да се премахнат тези такси за руския, за руския газ. Обаче, Радев доста остро ви разкритикува, че за момент сме щели да не успеем по пътя към Шенген, именно заради тази такса. Ами, по отношение, ще отговоря за таксата. Да. Обаче, господин Радев е президент от 2016 година. И аз не си спомням в служебните правителства, които той тогава прави, какви усилия беше положил по отношение на Шенген, защото България отговаря на условията за членство в Шенген от 2011 година. И Радев в момента се качва на това, което свършихме. И не е целта да делим ние какво сме свършили или служебното правителство на Радев, но всъщност работата беше свършена от това правителство. Радев се качва сега на тази шиничка и казва благодарение на мене, той бил говорил дори дата за приемане и някакви такива небивалици, които просто не отговарят на истината. И реалностите са, че цялата работа по отношение на Шенген беше свършена от екипа на Денков и Мария Габриел, заедно с политическите лидери в Народното събрание. Не ли казвате, че преди 11 години още сме изпълнили всички критерии и работата така, е била свършена? Технически. Но ако си спомните добре и отказите на Нидерландия, и не само на Нидерландия, ясно ни беше казано, да, вие в някаква степен техническите критерии ги изпълнявате. Между другото, чисто формално и това не беше така, защото ние имахме проблем на капитан Андреево и оттам влизаше голяма част от контрабандата за и наркотици за Западна Европа, така че и технически не сме изпълнявали точно критериите. Само, че огромна част от работата беше свършена. И проблемът с капитан Андреево беше решен. Но ако се спомняте какво ни беше казала Нидерландия преди малко повече от година, когато ни отказа. Вие имате проблем с върховенството на правото. Няма справедливост в България, няма независим съд. И не случайно решението на Нидерландия идва веднага след като приехме промените в Конституцията. Мислите ли, че това е мотив за това решение на Нидерландия? Защото пък има една друга хипотеза, която се обсъжда от международни анализатори и колеги журналисти с такъв ресор, че всъщност Рюте в момента се е загледал или вгледал в един висок пост в НАТО. Аз не мисля, че подобни изключително важни за Европа въпроси могат да бъдат решавани от това дали определен европейски политик може да е погледнал към НАТО и към определен пост в НАТО или някъде другаде. Тук става дума за членство на България в Шенген. Тоест, и позицията на Нидерландия беше конституционните промени. Не само. Той е коктейл от поводи. Преди време имаше включително доклади на западни служби по отношение на това каква част от контрабандата Западна Европа минава през българската граница. И това е притеснително. Тези неща в официален път е много рядко биват казвани. Но те биват казвани на ниво служби. Тези всичките проблеми в голяма степен са решени. Не всичко е решено, но в голяма степен те са преодоляни и заслужено България ще стане част от Шенген, ако не се случи нещо извънредно по отношение на разговорите с Австрията и в момента продължават между другото. И вярвам, че ще приключат положително в рамките на часове или дни. Сега, понеже стигнахме до конституционните промени и... Извинете, да отговоря само за газа, защото това беше вашия въпрос. Да, между другото, да не го пропускаме това, защото наистина се появи... След като взехте това решение, дойде и реакцията на Орбан. Точно така. Сега, реакция на Орбан можеше да има и без значение дали ние ще въведем такса за природния газ или няма да въведем. Защо? Обаче, откъде? Ами защото вижте какво става. Ами вижте какво става с Орбан. Той е и на срещите в Брюксел, той е изолиран от останалите европейски лидери. Конкретно към България, това си беше. И конкретно към България, възможно винаги да има нещо подобно, като по най-различни поводи. Въобще не искам да влизам в спекулации. Това беше основния повод. Обаче ще ви кажа нещо друго. Радев, по времето на управлението на неговите служебни правителства, те се отличаваха с едно нещо. Те изпълняваха това, което Путин и Русия искаха от тях. И по отношение на Лукойл, и по отношение на газа. Те по този начин съществуваха. Това, което ние направихме за първи път, между другото, не се забелязва особено, България въведе такса за преноса на руски газ. Ако помните до момента, винаги във времето, без значение, имаше една червена върхушка в сектор енергетика и по отношение особено на природния газ,
идваха и ни обясняха как Русия се е смилила над нас. Пуснала ни малко по-ниски цени. Ние трябва да сме благодарни за тази работа. Нищо подобно. В момента, по същия начин, както Газпром ни спря газа, ние въведохме такава такса. И между другото, тази такса не е отменена. Тя ще се преразгледа и ще се вземе решение съгласно европейските практики, как да се процедира от тук нататък. И въведохме тази такса. Президента тогава реагира, само да кажа. Да. Президента тогава реагира не защото е загрижен дали Орбан няма да наложи вето на България, а защото нарушаваме интересите на Путин с въвеждането на тази такса. От тази такса щяха да влязат 2-3 милиарда лева. Това виждате в реакцията на президента. Ами какво да го виждам? То беше ясно. Той в момента, в който ние въведохме. Защо президента трябва да е против това в България да влязат 2-3 милиарда лева, а той, между другото, негово служебно правителство сключи 13-годишен договор с Боташ, с който ние се задължаваме, освен че даваме пълен достъп на Турция, забележете, до нашата газова мрежа, да платим на Турция 2,2 милиарда долара. За това нещо обаче президента по никакъв начин никой не го пита. Ето тази сутрин заминава за Косово, изговори купни бивалици, но аз не чух някой да го пита. Господин президент, вие задължихте ли България да плати 2,2 милиарда долара на Турция, забележете, на Турция, и да си предостави цялата газопреносна система? Никой не го пита президента. Да, истината е, че този въпрос със сигурност е питан от журналисти, е задаван от журналисти на президента. Аз не си спомням президента да е питан този въпрос. Днес не е задаван. Аз лично съм задавала въпроса за Боташ и за това 13-годишно споразумение. Защо пък толкова много дълго да бъде 13-годишно? Ами да, защо едно служебно правителство, което управлява 2 месеца, ще трябва да го сключва на бившия енергиен министър от служебния кабинет. Отговорът е, че няма, общо взето, няма нищо нередно и това е добра възможност за България да има достъп до инфраструктурата на Турция. Не е вярно това. Или я ползва, или не я ползва, както си прецени. Така, само дето плаща 2,2 милиарда долара, а пък Турция така има пълен достъп до българската. И сега обръщам мен, днес ми върви да говоря и да защитавам медиите. Да. Да ви попитам. Не медиите, обаче, да, защото не сме питали днес и затова подскачам. Не само днес. Въобще не питам президент. И подскачам, аз си казвам, а вие, господа депутати, питахте ли бившия енергиен министър, питахте ли президента? Хайде, президента няма как да го питате. И не само това. И комисия направихме. Комисия имаше. Какво се случи? И сега ще видите. Ами тя комисията беше направена миналата седмица. Резултати? И ние сме занимавали само с бюджета. Защо чак миналата седмица? Резултати от миналата седмица? Добре, защо чак миналата седмица? А кога да бъде направено? По-рано. Сега. Тук има няколко особености с този договор. Не, да ви кажа. Да, кажете. Ако обаче добрите журналисти биха върнали малко назад да видят от кога ние сме повдигнали темата в публичното пространство. Договора с Боташ е конфиденциален. Ние, например, като депутати нямаме достъп до него. Аз съм го изискал, исках да дойде секретно деловодство в Народното събрание. Знаете ли какво ми отговорих? Че не мога да имам достъп до този договор. Ама разкажете ги тези неща. Ето това разкажете. Ами тук при вас съм да го разкажеш, защото ме питате. Ние публично веднага сме повдигнали темата. В момента, в който ние се запознахме с нея, и между другото, трябва да сме честни, не само ние. Защо е конфиденциална тази информация? Между другото, това е много важно. На какви критерии? Този бившия енергиен министър, той е катамаранец. Що той с това стана известен, между другото? Той като енергиен министър, ако питате хората от сектора, те не си спомнят той нещо в енергетиката да е направил, освен да предложи една абсолютно безумна стратегия, която целият бранш умря от смях. Извън тези квалификации на бившия министър. Това е важно, защото когато вие казвате, той го каза, обаче президента никой не го пита. Питал бивши енергиен министър, който вече никой не си спомня дори името му. Само че фактите са следните. България още тена с 2,2 милиарда долара. България си предоставя цялата газопреносна система на турска компания, срещу което България няма достъп до турската газопреносна система. Не беше ли това аргумента да имаме достъп до тяхната инфраструктура? Не. На входа от Турция ни се казва, така? Вие ще получавате газ. Каквото се докарате от едната страна, вие ще го докарате. Реално ние може да получаваме и руски газ оттам. Никой по никакъв начин не е питан. И когато президента и неговия министър казват като аргумент, че те са го направили това нещо, за да имаме ние достъп до тази газопреносна система. Това е страхотно. То дори звучи благородно. Обаче искам да ви кажа нещо друго. Хайде тогава те да го бяха направили този договор за 1-2 години. А не за 13. Защото ние след 13 години може да има зелен водород, може никой да не използва метан. Само че ние сме се задължили вече за 13 години и плащаме такси. Ползваме, не ползваме, вкарваме, не вкарваме такси. И знаете ли в кой момент го правят? Точно в момента, в който България, която е съсобственик на газовия терминал, за терминал за втечнен газ в Гърция, в Александрополис, той влиза след 3 месеца в действие. Иначе казано, целта за вас каква е? Какво виждате за това действие тогава? Според вас какво виждам? До финала. Не. Аз
Ами според вас какво виждам? Виждам незащита на български интерес. Да не го кажа по-народно му далавера. И когато се запознах с детайлите от... Кой печели дивидендите от тази далавера, както го наричате? И вие сметнете на 2,2 милиарда долара само таксите, които ще платим на Турция. А колко Турция, турската компания Боташ, каква полза тя ще има от това, че ползва българската газопреносна система, това не мога да го изчисля и всяко число, което ще ви кажа, ще бъде спекулация. Господин Мирчев, понеже влязохме в тази тема, която по принцип не беше част от моя конспект за разговора, иначе казвам, но е важна. Имам поне един час, така че можем да си говорим колкото решите. Вие имате обаче, ние нямаме, за съжаление. Кажете ми, очаквате ли развой на събитията през тази комисия? Всъщност, какво може да се случи? Не само очаквам, може ли нещо да се случи? Не само... Може ли да се прекрати това споразумение по някакъв начин? Тези пари, където не, са дадените, да се прекрати, дадени не защото ако го прекратим в момента, даже те са 2,3 милиарда долара, стават веднага дължими към Турция. Разбрах. Добре. Не вярвам някой в България да иска и не вярвам президента да натрупа чак такива активи, за да си ги плати от собствения джоб. Ще проследим развоя на тази тема. Връщам ви за Шенген. Говорихме. За вас това е... Ако позволите едно изречение за Шенген. Много критики... Финално, за да влезем вече в пленарната зала, защото там се случиха страхотни неща в кавички. Нека едно изречение за Шенген. Много критики може да има към това правителство, към партиите, които подкрепят това правителство. Но фактите са следните. България от 2011 година отговаря на критериите за Шенген. България ще влезе в Шенген сега. Шенген не е просто ние да не чакаме на границата в Гърция и не е просто камионите да минават безпрепятствено. Шенген означава повече евроинтеграция, Шенген означава повече Европа, Шенген е нещо изключително важно за страната ни, следващата ни стъпка е еврозоната, за която също правим всичко възможно. И не го казвам за това да се хваля, защото ние подкрепяме правителството, а защото очакваме подкрепата на цялото общество и това е общо занятие. Това е задача, която е за всички нас. Тя ще донесе само добри неща за обществото ни и молим за помощ от всеки един българин. Надявам се да остане време за еврозоната, защото Сергей Станишев ме гостува по-рано и коментира бюджета, каза, че няма буфери и това е много опасно по отношение на влизането ни в еврозоната, приемане на еврото така както е планирано от 1 януари 2025 година, преди да стигнем до бюджета обаче. Понеделник. Страшна работа се случи в тази пленарна зала, съжалявам за езика. Първо някак, може би с усмивка го посрещнахме, след това обаче дойде един горчив привкус. До бой се стигна, блокиране на парламентарната трибуна, депутатите, които искаха да работят, трябваше да говорят на един микрофон от място. Сблъсците дойдоха от опита на Възраждане да изкубнат кабелите от колоните. Изобщо, каква беше цялата тази история? Готови ли сте за още провокации, защото има такава заявка и всичко тръгна от демонтажа на паметника на Съветската армия? Ако позволите едно уточнение. До бой не се е стигнало, защото ако се стигне до бой... Това е блъсканици. Добре, нямаше кръв. Да. Слава Богу. От продължаване промяната Демократична България се държахме, трябва да бележим много възпитано, стояхме отстрани и разчитахме, че квесторите ще се справят. Възраждане дори блъснаха една дама, която е част от администрацията на Народното събрание, в опитите се да отскупнат кабелите от тонколоните. Това не е сериозно. Ние не смятаме, че трябва да участваме в такива неща. Иначе, ако се стигне до бой, трябва да ви кажа, че няма да има проблем нито с кабелите, нито с протичането на заседанието и всичко, уверявам ви. Само, че не сме отишли в парламента за това. Именно. И хората не са ни изпратили в парламента да гледат как големи мъже и жени се млатят по банките. Те са отишли, защото те очакват да решим определени проблеми и да решим да сложим България на нови релси. Не се случва това по този начин. Възраждане го направиха това нещо по сигнал, между другото, от президента. Президента има... Да ви кажа. И как има такъв народ? И забележете, например, това е много интересно. Ама как се случва това? Румен Радев вдига телефон вижте, и казва... Не знам дали е с SMS, дали е по Viber сигнал или по друг месенджер. Но действията на Възраждане и действията на има такъв народ бяха в много странен синхрон. И тук трябва да кажем добри думи. Разкажете интересно този за БСП, които се държаха те изключително се адекватно. Естествено. Защото БСП може всякакви негативи да се кажат там. Но това е системна партия. И когато става за Конституцията и когато става дума за българския парламент, те не могат да се държат като диванета. Не, това... Ако видите... Връщам ви на синхрона. Ако видите обаче Възраждане... БСП, че се дистанцираха. Ще ви кажа каква беше целта. Какъв е този за синхрон между има такъв народ и Възраждане? 160 гласа. Така. Ние имахме между 164 и 165. Имаше депутати в болница с така, най-различни проблеми.
при един бой, който тези провокации бяха за това, когато се случи подобни спречквания, защото глупостите, които говориха и възраждане Има такъв народ, бяха чутовни. Ако гледате записа, срам да ви хване. Целта беше да се предизвикат сблъсъци, след което определени депутати да получат наказания в резултат на това нещо и да няма 160 гласа за Конституцията. Това беше причината ние да не отговаряме по никакъв начин на тези провокации, защото те бяха обиди на най-различно ниво. В случая се намесиха колегите от ДПС в момента, в който беше ударена жена. Благодарни ли сте на Делян Певски и Йордан Цонев, че се втурнаха да възпрепятстват Възраждане, да тръгнат кабелите и да ви възпрепятстват оттам и възможността да говорите дори от място? Въобще нямам намерение да се бъда благодарен на когото и да било. Беше задача на квесторите да свършат работата и съжалявам, че хората станаха свидетели на нещо подобно. Ние знаехме, че има такива провокации. Събрахме се малко преди заседанието, между другото, в парламентарната група и си казахме, че каквото да се случва, не трябва да отговаряме на подобен тип провокации. Се радвам, че всички наши колеги, при нас има доста емоционални колеги, трябва да ви кажа. Удържаха да не станат, казвате, от мястото си в пленарната зала. Дайте да не сваляме толкова нивото, но проявиха зрялост. В резултат на което ние имаме 165 гласа за Конституцията. И се надявам да си поговорим за нея. Ще си поговорим за нея. Само искам да довършим темата, свързана с демонтажа на паметника на Съветската армия, защото всъщност това беше първата ябълка на раздора и основен мотив на Възраждане да станат. Те се закамват, че ще започнат годината с още такива акции на провокация и на опити за саботаж на работата на парламента. Но конкретно, спряна демонтажа по решение на съда. Решението ще се обжалвате. Първа развоя предстои. Една торта се появи за разкош на ваше събитие. Даже не една, а две. Едната беше с фигурки от самия паметник. БСП веднага казаха как се ядат ръце, крака и глави на деца. А другата торта е на ДСБ, която е с така снимка, отпечатък от паметника на Съветската армия. Каква беше тази идея? Не смятате ли, че оставя един лош привкус и това по някакъв начин удря към вашия имидж? Сега, тук има две посоки. Първо, такива торти ние имаме мястото на партийно парти. Добре, ще да, ви кой кажа, ги донесе? Ще ви кажа, да, точно това започвах да казвам, но само да ви кажа и втората посока. Но не е работа на БСП от парламентарната трибуна, Георги да Свиленски показа снимка. Как депутати ядат деца. Но това излезе и в социалните деца. Мрежи, само да ви кажа. Не. А какво изявление имате предвид? БСП направиха декларация, показваха снимки чухме от парламентарната вчера, трибуна, да. Така. И обясняха как депутати ядат деца. Това е доста голямо предозиране, което не означава, че тези торти са адекватни. Сега, тортата на купона Да, България, казвам ви съвсем искрено, аз не видях. Добре, ето виждате, сега двете торти на снимки. Не, аз не видях на снимка още същата вече. Такива торти но тогава имам, не видях не на живо, бях на самото парти. Тя е донесена от наш член, който каза така. Вижте, аз от 34 години чакам този със шпагина, който е вдигнал над главата ми автомата, да се махне оттам. Кой е този ваш член? Наш член. Име? В момента, или Николов, не мога да сетя за име, от една от местните организации. Не е важно. И наистина не това е важното, защото човек е решил да направи тортата. А важното е... Не, разкажете между другото, ама защо не, аз това, как защото обяснява. Прекъснах, да. Извинявайте, да разказвам. Връщам ви, просто е любопитно. Той каза е следното, член? Вижте, често минавам оттам. И когато погледна нагоре и видя съветски войник с автомат през 2023 година над главата ми, не се чувствам добре. 34 години чакам, кой ли не беше на власт. 34 години аз чакам да бъде демонтиран този паметник. И в момент на, пак казвам, нито го оправдавам, нито го смятам, че нещо подобно трябва да се случва, на емоция е решил да направи торт. И тъй като същата вечер, приемаме Конституцията, правим... Това коя е от двете торти? Тази с... Това е тази торт елементите. С елементите, да. Да ги наречем така. Ами те са елементи. Добре. Може да си поговорим после, що са така елементи, защото пък тръгнаха приказки. Не, как нямаме сме толкова ги време, рязали, чак да се задълбочаваме какви... в технологията на изработването. Защото ми имаме време да си говорим за торта, може да намерим време, надявам се, да си говорим и за елементите на паметника за Съветска армия. Ще говорим и за тях, но не бъркайте двете неща. Това е... Чисто емоционално. И не само този човек, защото, вижте, трябва да гледаме и тази емоция. Когато ние 45 Той години решил сме мачкани, да поръча момент, такава торта и да отпразнува този... След това 34 години не могат да се намерят в България управленци.
които да им стиска да примахнат паметника на Съветската армия, защото аз знам какъв е нацистка. Знам какъв е нацистка и към Бойко Борисов, когато управлявал. Знам какъв е бил нацистка върху Софиянски. Към кръгове, свързани с руското посолство, с руските енергийни интереси, икономически интереси в България. Знам какво е да махнеш паметника на Съветската армия, уверявам ви, дори и днес. Знам какъв нацист беше оказан и сега. От най-различни институции, както сме на власт. Изведнъж се появява определена институция и намира, че отдолу имало древно селище, антично. В този смисъл, обяснявам ви емоцията на този човек, който е решил да направи торта. Той не е направил торта с глави на малки деца, които депутати да ядат. Той е направил торта с частите, между другото, така както е сглобен, така и беше разглобен. Той не е бил нарязан от някакви съдисти, това, което се опитаха Възраждане да ни, така, да ни разкажат. И човека просто е решил да направи торта. Никой не го е карал да прави торта. Аз не знам за депутати, които обаче, да сяли торта. Не познавам и депутати, които сяли депутати... детски глави. Но, сериозно да ви кажа, да, не смятам, че такива торти има място. Защото този паметник ще бъде реставриран и той ще отиде в музея на социалистическото изкуство. Има хора, които искат да го видят този паметник. Има хора и уважаваме това. За които този паметник е важен. Но добре, неговото място не е в центъра на София. Неговото разбрах място е в музей. Разбрах решението, пак казвам, за спиране на демонтажа ще се обжалва и ще видим развал. Колеги, моля, върнете обаче другата торта, за да дайте да коментираме, защото се оказа, че имаме време за торта. Да. Дайте да изкоментираме. Другата торта на ДСБ обаче, там историята каква е? Не мога да ви кажа, защото не съм бил на купона на ДСБ, аз не бях на Да България, те бяха. Аз съм на диета, не мога да ям от тези торти. Казваме го съвсем откровено, торти не ям. Как се обяснявате пък появата на тази торта? Дори вчера в парламента ми купиха торта и още не съм си взял торта от тогава. Така че не ям, да бъдете сигурен, че аз също си дам сметка за разговора, който водим в тази му част. Надявам се, че давате, че нямам проблем да си говорим за. Ето, не знам нищо за тортата. Само отбелязвам, обаче това не е тема, която ние журналистите повдигаме, а тя идва от политиците. Което говори много за нивото на нашите политици. На разговор в момента водим. Но след това може и за кето диети да си говорим. Аз там мога да споделя много интересни неща. Не знаете нищо, не знам. Между другото, генералът Анасов тази сутрин каза, не какво да ги питам, то не е сериозно, че и той не е знал за така торт. Повярвайте ми, добре, това, което ние хайде си поръчихме да на нашото парти, тема беше обикновен нормален кетеринг, съвсем семпъл, с по чаша червено и бяло вино. Не сме си поръчвали торта. Добре. На финала сме на нашия разговор. Бюджета, искам много ключов въпрос да задам. Загатнал го в началото. Има ли буфери този бюджет, през които буфери, ако не дай си Боже нещо се случи в неблагоприятен икономически план, да удържим ситуацията до 1 януари 25-та, за да приемем еврото? Така, ако позволите, да ви кажа още нещо, което не беше питан президента. Ако си спомняте, в началото на 23-та година финансовия министър от служебното правителство на президента Радев излезе и каза, държавата е пред фалит, бюджетен дефицит 8%, край. А след това се опроверга, госпожа Росица Велкова. Чакайте, то се опроверга, обаче ние си говорим 20 минути за тортата, обаче когато финансов министър е казал нещо, казваме, айде, оставете го сега. Не е така. Господин Мирчев, моля ви само да не обръщате. Напротив, това, напротив. Нищо подобно. И наистина това, не сте коректен в случая. Това, което казваме следното. Излиза финансовия министър и казва, че държавата е пред фалит и ще имаме бюджетен дефицит 8%. Ние казваме, финансовия министър греши. Президента защитава финансовия си министър. И между другото, тъй като тя е страхотен професионалист, аз знам, че това не са нейни. Това е сложено в устата пак от президента, от неговата администрация. Защото тя много добре знаеше какви са реалните числа тогава. Какви са резултатите за 23-та? За 23-та година ние не само нямаме 8% дефицит, не само България не фалирала, не само България няма да влиза в дългова спирала. Ние имаме най-социалния бюджет, който е правен в историята на страна. И хайде сега ние да ми отговорите само конкретно да довърша, на въпроса. Само има да ли буфери този бюджет? Като всеки бюджет има буфери. Ще ви разкажа част от буферите. Това ви атакува, че няма буфери. Затова ви задам този обаче, въпрос да чуем. Вие ми атакувани, и прекъснахте ме сега, обаче атакувани е Сергей Станишев, който нищо не разбира от бюджет. И да довърша. За 23-та вместо 8% дефицит, ние ще имаме най-вероятно между 2,4-2,8% дефицит, което е под 3% по Маастрихт и няма да имаме никакъв проблем с еврозоната. Това е много важно. За 24-та ще имаме около 205 милиарда лева брутен вътрешен продукт. Никога България не е имала, никога не сме били толкова богати. Не казвам, че рязко сме забогатели. Не казвам, че ние не трябва много повече да се развиваме. Но никога не сме били в такова състояние. Такива са фактите. Тоест безоблачен ни е пътя към еврозоната? Не е безоблачен, напротив. Имаме огромни проблеми по отношение на еврозоната и те са в частта инфлация. И те са наследени в частта инфлация. Правим всичко възможно и тук трябва да кажа само добри думи за Асен Василев, който беше човека, който свърши черната работа в бюджета и човека, който ще направи така,
че в конвергентния доклад юни месец вероятността България да се разминава много малко с критерия за инфлация е огромен. И тогава ще се вземе най-вероятно политическо решение за това дали България да стане част от еврозоната или не. И всичките те, като Станишев, които обясняват как няма буфер бюджет, как да няма буфер бюджета с 10 милиарда капиталови разходи. Капиталовата програма никога не се изпълнява. Че той бюджет има огромни буфери. Но не е въпроса в буферите. Въпросът е дори тези капиталови разходи те да се изпълнят, защото това означава, това са проекти, това са полезни неща за всички нас, за хората. А, така. И нашата цел ще бъде в тази посока. Буфери в бюджета има достатъчно, дори не само достатъчно, има предостатъчно. И не това темата. Темата е дали ще успеем юни месец да отговаряме на критерия инфлация. Господин Мирчев, предстои ротация март месец, която ще се мине през процеса подаване на оставка на правителството. Мария Габриел трябва да вземе премиерския пост. Уж така сте се разбрали, въпреки че излизат всякакви различни спекулации и възможности. Искам обаче да ви попитам на финала на нашия разговор. ДПС припознавате ли като ваш партньор към днешна дата? ДПС още през... Още когато, между другото, започнахме да занимаваме с политика. И аз трябва да ви кажа, съжалявам много, че не разговаряхме за важните неща. И това беше Конституцията. Да. Защото това е кауза на Христо Иванов от над 15 години. И наша от 8 години. Много голяма част от нас се зарязаха всичко, което са правили за да занимават с Конституцията. И да направят партия Да, България, тая партия с доста малко депутати, в крайна сметка в няколко коалиции да постигне тази си цел. И това е важното за страната в момента, което се случи. Много от нас не го осъзнават. Между другото, погледнете член 23 на Конституцията, какво пише за образованието. Не, много е важно. Само, че ние си говорихме 10 минути за торти, вместо си говорим за същностното нещо, и то е. Причината не са журналистите, пак казвам, аз не обвинявам журналистите. Това, което направихме с Конституцията, е фундаменталната стъпка напред за нашата страна. И още тогава, за да ви отговоря на въпроса за ДПС, още тогава ние казахме, че ще разговаряме с всички партии в парламента. И когато ние имаме 63 депутати в Народното събрание, а ни трябва поне 160, за да приемем тези промени, да, ще разговаряме с всички. И опитахме да разговаряме между другото с всички. В този смисъл отговора по-скоро е да, те са наш партньор в момента към днешна дата, аз ви или не? Отговарям, че ДПС по отношение на Конституцията ни подкрепиха. Въобще не мога да кажа, че някой е партньор, някой не е партньор. Мога да ви кажа, че в момента с ГЕРБ подкрепяме едно правителство и го подкрепя и ДПС. И големия въпрос е това правителство прави ли правилните неща за страната или не. Защото когато някой каже, чакай, ти скача до оня ден срещу Певски, сега се прегърна с него, никой не се прегръщал с Певски. Само, че минахме през 5 парламентарни избори, което е европейски рекорд, което се забравя. 5 парламентарни избори, които не дадоха нищо повече на никого. Които изхарчихме 1 милиард лева, с които можехме да си направим една нова магистрала и изгубихме 2 години за страната. Правите обаче от време на време и общи изявления, което означава, че се припознавате като... Общи изявления за смислените неща. И ще ви кажа нещо друго, за което можехме да си говорим вместо тези неща. И ще ми позволите, защото наистина е много важно. Само аз пък искам да ви кажа, че тук, когато участвате някъде в телевизионните студия, не определяте вие темите за разговори, те ги определят журналистите. Така че тези въпроси, които ние сме ви задали, за нас са важни въпроси. И аз отговорих на всички и не избягах нито един от тях. Обаче, ако позволите нещо много важно, преди коледните празници, направихме много за енергийната независимост на страната. Не се забелязва особено, не е това важното. В момента АЕЦ Козлодуй вече не разчита на руско ядрено гориво и никой не може да ни рекетира там. Вече Лукойл няма да разчита на руски петрол и никой не може да ни рекетира там. По отношение на природния газ, ние не разчитаме на руски природен газ и никой не може да ни рекетира там. По отношение на военните доставки, не разчитаме на руска техника и никой не може и там да ни рекетира. Ето това е нещо, което това правителство свърши. И не е въпроса дали ДПС е партньор или не, а въпрос е правилно ли са гласували тези политически сили, за да може всичко това да е в национален интерес на България, а не в национален интерес на Путин. Благодаря ви, господин Мирчев. Благодаря ви.